Здравейте, аз съм Шаро Хекс и честита нова година! Надявам се да сте си изкарали добре и най-вече да помните как сте си изкарали! Искам да пожелая на всички много щастие, късмет и любов през новата година и разбира се всичко да си е нормално. И дай Боже, таз корона гадна да изчезне вече. Малко не вярвам, ама все пак. Добре дошли в първото видео за тази година, което ще бъде на TikTok. Кога да се прави събота е? Знаете, събота са ни тиктоците. Да преди да започнем, ако искате още на тази поредица през тази година, не забравяйте да счупите дешко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазаруете ефтини игри от G2A, а линк към техния сайт може да откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. Стефане, никъде не си намирам пълтото от... Та тротонетка тук. Тротонетка? Не тротонетка, тротинетка. А, така. Си тая. Откъде пари за такова нещо, Стефане? Той е лед светлини. Ще светна един, ако не ми кажеш какво става. То това пълто така е, така си стоеш, че гардероба ти не го носиш. Викам, за кой да стои да хваща прах? Ама, лято ли да го носа, бе, човек? На мен сега ми трябва, искам го сега. Продавах и... Продал си ми пълтото, заради тротонетка. Да, и заради тротонетката. И уния обувките на Витон Бритон, защото и те там стоят, само вземат място. На Луис Витон. Какви ли бе? Как ще ми продаваш нещата заради някаква джаджишка тука? Знаеш колко е бърза, бе, човек. И ти бързо ще излетиш от тука със те нея. Ясно ли ти е? Изчезвай. Бързо! Марш! А това на скрап ще отида да знаеш. Стефане, никъде не си намирал... Ей, тъй като кажа, за сигурно ще изкара повече пари от скрап, отколкото да я продаде на някой. Да. Много чисти тази жена, бей. Джо, не мога да гледам вече така, сърце не ми да рази, ще взема да поизлезна. А! Ще вземе да поизлезе, че не може да я гледа така да чисти. Ако му липсваш, ще ти се обади. Мхм. Ало? Ало? Познай защо ти звъня. Защото имам минути. Има минути, угажда си, леле. Ама не му липсва. Аз видях едно момиче, тя беше с къдрави коси. И ти имаш къдрави зъби. И за тебе, тя е много обичаща. Аз писано. Ти защо ми остави? Ти защо ми остави? Леле майко. И ми забрави. Любовна балада. А ти следващата година ще си бял. Ще си бял. Как така? Не вярвам. А! Той побелял още сега. Сега съм бял. Умирайте! Бах ти трола. Какво е това? Вентилатор за компютър. Да, видеокарта. Когато е вентилатор за компютър. Следващото нещо. Какво е това? Платка. Еми, добре. Тъмна платка. Горе-долу. Какво е това? Нещо за печене. Дъното. Захранването. Кво е това? Нещо странно, не знам. Рам, памет, нещо странно. Добре, ги знае тия неща. Не са за теб тези сралти. Ау, шамарче. Аматьорка, тая ако й дам един сладолет и него не може да изде. Може. Тая година е такъв глад, че съм се направил вкъщи спалнята синя зона. Взимам полевче на час на коврите. Такъв глад не е глад, откакто бях браснар в родилното. Алелей, батката са... После що е имало изнасилване, братко. Сега ще потегли, нали? А, не. Ще й фърли семки. Котин, си искаш ли ти стръскам хавликата? Абе, малко си ми старичък, съжалявам. Ти стар кораб, знаеш как клад има? Леле! Стар съм и бил. Пиша си он един сена. Висока била, стройна била, руса била, с големи цици била. Пише аз 69, правиш ли ма? Правила 69, ма другия месец. Мама ти мавзолей веднага я блокирах. Майко мила! Виж го този, виж го е. Значи пусне ли някой да влиза през 5 минути в водата, ми е ясен, че има разстройство. Голяма шега, брат. А,
Ти нали си начетен? Кой каш начетен е, тапак? Уле, искам да те питам. Мислиш ли, че налъжат за тия вируси? Тропет, не знам дали налъжат с тия вируси, но след обичанта, другите две лъжи, които най-много съм чувал е, ще върна парите и няма да ти свърша в устата. Очаквах някакви подобни глупости. Ехей, батката Саши му завиди на тоя. Е, брато. Реших да направя подарък на някого, който направи добро. Симулирах, че съм закъсал на пътя и първият човек, който спре да ми помогне... Това е интересно и... ...с лакомства и продукти. Яко като идея. След 30 минути чакане, все още никой не спираше, за да ми окаже някакво съдействие. Няма, брат. Това мина един учебен. Нека да видим дали учебният всъщност спре да ни помогне, защото нямаме никаква представа как да я видим. Това би било доста добър урок за него. Я да видим. Висим тук като пръчка, като стълб. На 33-та минута млад шофьор, без кой знае какви монтьорски умения, реши да предложи помощта си. А вие правете добро, дори когато никой не ви гледа. Я да видим. Защото не знае откъде ще изкоча с някоя кошница и за вас. Не разбираш ли? В смисъл, просто спря да работи. Тотално, в смисъл, нищо не прави. Аз отскоро съм шофьор. Това леко млад шофьор? Да. А ти си отскоро шофьор, така ли? Що спря да ми помогнеш? Защото спрях просто да видя, защото даде сигнал, да ти не мога да видя нещо. Ела, знам отзад да видим нещо в багажника. Ти кажа в момента, че ти правим скрита камера и оператора е там. И чакаме да видим кой ще спре и чакаме тук от половин час и никой не спира. Подготвили един подарък, тъй като явно си добър човек. Благодаря ти, брат, че спря. А така! Един човек да е спрял поне. И всъщност един млад шофьор, който току-що си е взел книжката, колко време ти е книжката? Ех, аз няколко година, но току-що взех колата за преди месец нещо. Защо спря да ни помогнеш? Може да ни кажеш, защото наистина много хора просто ни гледаха и никой не спря. Еми, просто човек видях, че не спрях да гледа, дали ако не мога помогна. Благодарим ти много, че спря. А така. Че днес ще излезеш, ще видиш закъснало кола, ще спреш и ще получиш цяла кошница пълна с неща за тебе. Най-малко скоро. Бирички глупости, туй, онуи. Много успя да се зарадваме, приятел. Наистина. Благодаря ти много. А вие продължавайте да гледате нашите игри. Тази идея, както казах, много ми харесва и се радвам, че някой се задейства с такова нещо. Не знам как става тази работа, честно. Излизам с 100 лева, плача 10 и се прибирам с 2,80. Ааа, как така? Не знам как става тази работа, честно. Странно. Батката отново. Горане, тати. А, баща му! Кажи ме. Горане, да не си почна да пиеш наркотици, бе. Първо, наркотиците не са пият. Второ, ти като си пияница, аз не трябва да съм наркоман. Абе, Горане, нали та виждам моето момче, че си фана да режеш мезето с личната си карта, бе. И ми стана интересно, че ми писна от вас буклуци такива, майка ти и тя една парантия, се изтрати оня буклук, кой знае къде е 3 дни не се е прибирала. И ко си место буклучу, изляхте, не мога разбера, шефа на гората ти казвам, ей! Тъска ще се напълни буклук до буклук. Леле. Аз сега не разбрах, той ли е бащата или другия е бащата? Остана? Да стана, ма татко. Не свърши ли то студентски празник, ма? Знам каквото и да кажеш. Прав си. Аз съм една проста, пияна тиква. Сега, Дарино, че си проста го знам, като гледам коя майката е родила. Че си пияна, то се вижда, даже не знам дали не си насрана. Защо тиква, ма? Защото съм пълна със семи догоре. Слушай, кума, да се прибираш от тук. Пушката! Пушката, бързо! Ти си играй са Сашора! Капшо! Ох, за малко да изтърва съм сира. Кумшийката обаче май ще му хареса на него. Ти поредна интервенция на устните, кой номер? Номер 27. Моля! Да, световен. Минус световен! Да слагам точка. Разбрах, че колкото повече слагам, толкова повече ми харесва. Моля! И затова и продължих. 3 години след първата корекция, интервенциите при Андрея вече са 30. След това,
брадичката си. Ако един човек не се харесва, трябва да се променя. По този начин, освен че съм... Че какво ти е било преди, той бе жена? Той ще се чувства самия по-добре. За Андрея границата минава там, където... И така се чувства по-добре. Има доста коментари, които пишат, че ще имам проблеми с здравето. За сега съм в отлично здраве. Това не прилича на нищо хубаво. Има известни рискове всеки път, но тъй като на мен това ми е фикс идея, съм решила, че ще продължавам с инжекциите. Корекциите по продължай. Носят бърза слава. Има статии за мен в... Слава! Еми да, много ясно, това по-скоро е отрицателна слава според мен, не знам. Ти държава в целия... В целия свят? В свят. Но... Вау! И мислиш, че някой те харесва, така ли? Приличаш се едно сложила две наденички на леки отгоре и отдолу. Ужас. И неодобрението на други. Дори има хора, които според техният морал се опитват да го отричат, но всъщност няма нищо лошо, защото... Абе, защо точно българка трябваше да си ужас? Барби! Хаштаг Барби, да-да! Ами хора, до тук ще приключвам днешният епизод на TikTok. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека видим 10 000 лайк. Освен това, линк на всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.